Бояне, как си? Нямам помук. В момента се снимате за наградите Митко Хил Awards. Очакваш ли награда тази вечер да вземеш? Каква награда искаш? Тъжно. Храниш се? Охма. Как да разбирам това, което правиш? Подсилваш се за до вечера ли? За тази вечер? Кой ми взе и памука, бе? Ама ще пазя пръчката си, направя копия. Тия момиченцата познават. Не е там. Ела да говориш с тях. Ела ще снимам. Искаш да ме снимаш как повръщам, аз да я повърна. Няма да подаряваш балона. Искаш да я повърна, аз да я повръщам. Искаш да я повърна пак. Здрасти, момичета, ние сме от телевизия ММ. Кой ми взе памука, майка е. Говори с момичетата. Какво да говоря? Нещо, кажи им. Кажи им нещо. Ти ли захар? Мерси. Пръчката моя си е на остри.